дни на културното многообразие Севлиево от 2010 и се провежда в рамките на проект Ръка за ръка за по-добро бъдеще на децата от всички етнически малцинства в община Севлиево. Този проект е финансиран от Център за образователна интеграция на деца и ученици от етническите малцинства София, а организатори на фестивала са Детски център за образователна интеграция на децата и учениците от етническите малцинства, община Севлиево и детски комплекс град Севлиево. Аплодисменти за организаторите на този хубав празник на красотата и творчеството. Ако всички по целия свят протегнем ръце, ще се срещнем. И тогава надежда ще има, навярно, през цялата зима. Много ли струва това? Нека протегнем всички заедно ръка. Ръка за единство, ръка за творчество, ръка за красота. Днес на сцената ще видим 19 групи. Общо 310 деца ще се изявят тук в читалище Развитие. Талантливи деца и ученици от 11 учебни заведения от града и 6 села в общината ще се представят тук пред вас. Ще видим представители от село Шумата, Ряховците, Добромирка, Душево, Градница, Петко, Славейко. И нека да обявим началото на нашия празник. Първи на сцената ще стъпят мажоретките от село Васил Левски с техният ръководител госпожа Павлина Станева. Заповядайте, чаровни момичета!
Ботев. Техният ръководител е госпожа Тодорка Копанова. Аплодисменти. Не ви чувам. Те ще изпеят песните. Върнете лятото.